Това, което става въпрос е, виждате, аз съм като пристигнах тук, по пътя, торбичките, замърсяването, което са, осъществява това сметище, проектирано, конструирано, изградено преди 89-та година, нямало е как да реагира самото население. По някакъв начин, тук е една от най-петровите места на преди има, което означава, че тук електрове, отпадък за където е вода, всичко ще отиде цялата равнина, както е гледа. Всичко ще бъде право. А на 3 км справа по сока се намира село Мараш, където е една дада, където се намира една от най-хубавите лечебни минерални на това. Това, което е една от основаните на този квартал, преди всичко винаги сме се надявали, че ще се развие тази вода и ще може да има туризъм. А не туризъм на Бокум. Това е основното нещо всеки един, включително и Петър, който е в инициативния комитет. Нали, иска да развива бизнес от щатите, се е върнал момчето, иска да прави хотелче, което да е свързано преди всичко с туризъм. За да върнем хората, би трябвало да развиваме туризъм, а не туризъм. Вижте, това е гледка с калите, вижте и се представете след време каква ще бъде тук гледката. Да, това ще бъде идеално. А тук на метри има лечебна минерална вода, която може да се развиваме в тази насока, вместо... Аз съм от член на инициативния комитет. Петър Петров се казва. Да, да. Искам да развивам туризма в града и в областта, вместо преработката на отпадъци. И всъщност какво сте се занимавали до сега, да кажа нещо за себе си? Завършил съм в Съединените щати, бизнес администрация. Занимавал съм се с доста неща, включително и с туризъм в момента, хотелиерство. И искам да развивам тази дейност тук в квартала, правя малко хотелче. И за мен е важно тук да не се строи такъв завод. Или инсталация. Как се прави в Запада? Какво научите там за отношение на тези? Там всички тези инсталации, сметища и всичко останало са прави на много отдалечени от населените места райони. За да може вредата върху населението да бъде минимална. А тук ни го слагат върху главите буквално. Затова сме ние тук сме се инициирали. А възможността за разваляне на сделката на училищното настоятелство? Казах го на колегите ги, включително на КТБ. Трябва да се запознаем изцяло с документите. Сега изискахме и получихме от службата по вписвания Петър. Ходи, взехме нотариалния акт, което е. Има едно нещо, което ще го обсъдим, че предварителният договор е сключен много по-рано, преди самото събрание на училищното настоятелство. А било ли е действително това събрание, защото се говореше, че не е било? Не мога да ви кажа. Ние тепърво се запознаваме с фактите, не искам предварително да говорим нещо или да вменяваме нещо, което не се е случило. Вие, госпожо Манолова, казахте, че сте направили проучване. Да, каквото казва вашето проучване. Аз съм тук по покана на инициативния комитет на гражданската инициатива срещу изграждането на инсталация за изгаряне или за производство на пелети от Бокук. Наистина, идеята, инвестиционното намерение, доколкото съществува, е забулено в тайнственост и за него няма реално следи в никоя институция, извън упълномощаването преди 3 години на кмета на Шумен от Общинския съвет да води преговори с потенциални инвеститори за изграждането на това съоръжение. Не е подадено по надлежния ред инвестиционно намерение в РИОСВ, за да започне процедура. И пред Изпълнителна агенция за околна среда, в МОСВ, всъщност законовите правила са достатъчно строги и във всички случаи те включват и изготвянето на ОВОС, също така и изискват пълна публичност и прозрачност при придвижването на подобно намерение, тъй като то засяга един изключително чувствителен
обществен, граждански и човешки интерес, а именно правото на хората, което е конституционно закрепено, да живеят в чиста и благоприятна околна среда. Изключително са чувствителни хората към замърсяването, включително на въздуха, и Шумен не е подминат от този проблем. Днес нивата са два пъти над пределните норми, така че въпросите за това как би се отразила една подобна инсталация наистина витаят сред хората в Шумен. Аз вече се срещнах с граждани, след обяд ми предстоят още срещи. Всъщност тук въпросите са повече от отговорите. Не е ясно за какъв капацитет за преработка се говори. Числата са над 100 000 тона годишно, което означава на дневна база близо 270 тона. Е ясно, че буклука, който се депонира от цялата Шуменска област, е в рамките на 150 тона, т.е. остават едни свободни 110-120 тона, за които трябва да бъде даден отговор как ще бъдат запълвани. Дали от събраното количество буклук и депонирано тук, или от по друг начин. Хората се притесняват, че това може да стане от пристанище Варна, където да се кара буклук, който да е внесен в България. Няма яснота също така и за точно кой инвеститора, тъй като фирмата, която през 2016 година е стояла зад този проект, проучването показва, че е регистрирана в Лозен, Софийско, с капитал от 100 лева и реално 2016 и 2017 година не е извършвала никаква дейност. Сега се говори за сериозен немски инвеститор, което означава, че той трябва да се появи с лицето си пред обществеността в Шумен и да заяви ясно своите намерения. Също така няма яснота и по отношение на това каква точно технология ще бъде ползвана. Има много голяма разлика между това да се произвежда електрическа енергия, която се представя като втори етап, и това да се произвеждат пелети от буклук. Дали пелети или RDF, това също би следвало да бъде уточнено. Всички си даваме сметка, че производството на енергия от буклук включва и процеси, свързани с горенето. Това се предполага. Така че трябва да има пълна яснота пред хората по отношение на това. Има също така въпроси за какъв точно отпадък става дума. Дали за така наречените зелени отпадъци. Знаем, че това са сепарирани. Само пластмаса, само хартия. Става ли дума за смесен битов отпадък, или пък, тъй като някъде прочетох, че се коментира и медицински отпадъци, които влизат съвсем в друга графа от опасни отпадъци. Там има съвсем различни правила. Тоест въпросите наистина са много. Аз имах среща с кмета преди да дойда тук също така. И той ме увери, че всичко, цялото инвестиционно намерение ще бъде своевременно публично представено. Според мен е важно да се спазват процедурите. Важно е да се спазват законовите процедури на екологичното законодателство, защото иначе наистина хората се притесняват изключително много как това ще се отрази и на бъдещето на региона, и на техните намерения за инвестиция, и на техния, а и на техния живот. И друг проблем, който е огромен, в който се убедих 4 години, докато бях омбудсман и се сблъсквам ежедневно, хората просто не вярват на институциите. Не вярват, че контролът ще бъде достатъчно сериозен и отговорен, така че ако се каже, че тук ще има депониране на определен вид буклук и отпадък, няма да се злоупотреби, и под привидно изрядните документи няма да се крият други отпадъци и буклуци, които да замърсяват околната среда. И страхът. Поисках и от кмета уверение, че никой от хората, които са застанали с лицата си, включили са се в гражданската инициатива, няма да бъде по някакъв начин притискан, репресиран, защото има такива случаи в цялата страна. Всеки, който се осмели да вдигне глава, бива натикан в ъгъла, и той, семейството му, близките му биват уволнявани, предупреждавани, натискани, притискани. Много се надявам в Шумен това да не се случи. И хората, които използват гражданските механизми, за да си защитават правата и интересите, да не бъдат по никакъв начин пипани. Аз поемам моя ангажимент и днес ще се срещна и с още хора от инициативния комитет. Имам и приемна, че ще бъда до тях и че няма да позволя за това някой да бъде притесняван, просто защото се бори за чистото и зелено бъдеще на Шумен.
А че кметската администрация, която обмисля подобно намерение, дължи отговори, пълна прозрачност и публичност пред хората, смятам, че даже не е необходимо да го казвам. Не е нормално една толкова важна за хората тема, толкова болезнена, толкова чувствителна, да е обвита в такава тайнственост и в такива противоречиви сигнали, които идват от различни страни. И да няма никаква официална следа в никоя институция, че са започнати конкретни действия по конкретен проект от конкретна фирма, с конкретен хоризонт, с конкретни суми и с конкретни гаранции, разбира се, за чистотата на околната среда. Сега, към днешна дата, тъй като Изправи се България получава сигнали от цялата страна за липса на вода, за лошо качество на водата, за регламентирани и нерегламентирани сметища, за площадки, където се сепарира суровина за преработване, но реално също отпадък. Хората са изключително чувствителни, хората са наострени, хората са готови да скочат срещу всяко посегателство върху околната среда. Натръни са хората. Да, ние имаме много конкретен случай от последните дни. Значи този ВЕЦ, който е точно под язовира, след проверка на Министерството на околната среда се оказва, че 856 000 кубика вода са пуснати повече. Въпросът е наистина как се контролира, след като напоителна система, както се казва, нали, пускат кранчето, как изведнъж от едни регламентирани кубици се получава, че така е от крана, нали, църцорка повече. Ами както се оказа в язовир Студена, че видите ли, измервателният уред липсва, защото негов собственик било частно лице, което просто си го прибрало. Това звучи абсурдно, несериозно и да не се окаже, че една сутрин пак Министерството и властта ще се събуди с полуизпразнен язовир. Хората споменаха, впрочем, и своите опасения, че нивото на язовира е по техни данни някъде е около средата, така че трябва повишено внимание. Всъщност ние ще имаме пресконференция след малко преди приемната за граждани, където сме извадили и други данни, включително и по отношение на тези 500 милиона лева, които преди една година и половина държавата отпусна именно за стопанисване, ремонт и реконструкции на, на съоръжения на язовири, които са в предаварийно състояние. Колко от тях са на територията на област Шумен, по отношение на колко от тях са предприети действия, аз няма да мога да кажа, но със сигурност вие, тъй като сте на терен, ще можете да проверите. Това са парите на българските данъкоплатци и те просто трябва да бъдат контролирани как се харчат. Но ако дойдете в... Ще дойде. Кажете всъщност пътя, по който е поела тази гражданска инициатива, правил ли не, и какви са им стъпките. Защото това решение, с което те дават мандат на кмета да води преговори, е взето с 40 гласа общински съветници от 41. Нали, това е много силен аргумент за мандата, който е даден. Кмета определено има мандат да води тези преговори, но дали тези преговори ще завършат успешно, ще бъдат възприети от гражданството в Шумен и дали ще отговарят на все по-високите екологични изисквания, това е абсолютно друга тема. Всеки може да преговаря, но резултата от никой преговори не е предрешен. И аз съм сигурна, че кмета няма да си позволи да вземе решения или да предприеме действия, които не се одобряват от шуменската общественост. В момента е изключително чувствителен. Хората са натръни буквално. Аз подкрепям всяка форма на гражданска активност. Гражданската инициатива е един от възможните варианти. Признавам си честно, че когато разбрах, че те са избрали тази форма, в първия момент и аз реших, че по-сериозната форма е инициативен комитет и местен референдум, който да каже да или не на едно подобно намерение. Но сега се убедих, че това, което са избрали, е подходящо, защото реално намерение няма. Как да събираш референдум, да задаваш въпрос, да правиш информационна кампания по проблем, който още не е представен пред обществеността и който е достатъчно неясен. А по този начин в момента те ще имат легитимност, събирайки 50 подписа, каквото е законовото изискване, да получават информация, да внасят, да искат да се внесе за разглеждане въпроса, който е поставен,
И аз наистина ги приветствам, защото не е лесно в един квартал да събереш даже 50, 100, 150 подписа. Хората освен, че се страхуват, не са толкова много. Но това е първата стъпка, аз съм сигурна. И гражданското общество в Шумен се събужда. Аз бях преди една година тук и имах отново възможност да се убедя в това по друга тема. Тема свързана с качеството на питейната вода, цената на водата. Шумен беше най-активен. Може би защото е най-потърпевш от цялата страна, но шуменци бяха най-активни и аз уважавам гражданите на Шумен изключително много. Заради това, че колкото и да е страшно да си зависим от властта, все пак се борят със страха и се изправят, каквато и целта на нашето сдружение. Да подкрепяме хората, които искат да се изправят, за да защитават правата и интересите. Още един въпрос. Имате ли информация другаде в страната да се водят такива преговори за изграждане на такива заводи? Да, имаме покана от Пещера, където гражданите организират местен референдум. Там подписката започна вчера за това да има референдум за инсталация също или за изгаряне, или за някакъв вид преработка на буклук. В София също. Това беше една от темите на кметската кампания, в която участвах активно. За или против инсталация за горене на отпадъци. По-точно на RDF, който се произвежда от един завод за сепариране на буклук. Всъщност, това, което установихме тогава в София, освен, че има и там пълно несъответствие между документалното представяне на процеса и реалното движение на процеса, но също така е изключително неефективно. Веднъж да сепарираш буклук, да произвеждаш RDF или пелети, а след това да търсиш къде да го изгаряш, защото за това да се изгаря буклука на София, София си плаща. И си плаща не малко. Мисля, че последната поръчка, която беше обявена, е за 20 милиона лева. Тоест, това са пари на данъкоплатците, които ако накрая се потърси отговорност за тези, които вземат тези решения, също ще се стигне до неприятни последици, според мен. Защото тук трябва да се търси ефективност. Добре, ще направят палети. Тези палети отсъства в целия този диалог покрай водата, сега покрай буклуците. И само да довърша за София. Там също предстои референдум. Там се събират подписи в момента от една от политическите сили в Столичния общински съвет. Или поне са заявили намерение, че стартират процедура за местен референдум в София, за или против изграждането на инсталацията за изгаряне на въпросния RDF. Липсват ми екоорганизациите, които иначе по други теми са доста активни, като че ли точно в тези две, вода и въздух, ги няма, поне моето впечатление. Вашето? Така е, макар че в Перник, независимо от това, че е постфактум, но се включиха зелени активисти, господин Русев, който предложи и всъщност положи много усилия заедно с екип ентусиасти за ефективно използване на водите в пещерите в Пернишко. Mm-hmm. Всъщност е граждански активист, природозащитник. Аз го познавам именно в качеството му на такъв. Той е един от основателите на групата Спаси Корал. Така че те се появяват, но може би ако се бяха появили, а може пък и да са подавали сигнали, но да не е имало реакция. Да. Добре. Но се оказва, но... Да се представите първо. Мира Минкова се казва, кмет съм на село Мараж. Аз, както казах, на 3 км ние се намираме от това место. Имаме страхотен минерален извор, който в момента, нали, все още не е действащ, но с тенденция да бъде действащ. И се надявам по-добре като че ли да развиваме туризъм, отколкото да горим буклуците, нали, на хората все пак. Да живееме в по-чиста обстановка, по-чист въздух и дано тези всички наши искания да бъдат реалност. Добре.